съм. На колко години си? На 10:30. Днес коя дата е? Не знам. Добре, 8 януари. Не, 9. 10 ли си? 9. 9 2016. Да, знам, че е 2016. Така, какво ти е мнението за гаджетата? Че не искам да имам гаджет, докато не стана на 18 години. Добре. Това Как са? беше нещо друго. 18. Добре. Значи на 18 през коя година трябва да си? На колко години ще съм? Не, през коя година? Доста труден въпрос. Сега ще го сметя. Давай. 18-та. 2018-та? 2018 ще бъдеш на... на... 2 години ще бъдеш на 18. Не. Ти сега си на 10. След 8 години. Сега сме 2016. Служи още 8. Аз го слагам 2006-та. Не го слагай 2006. Значи 2016-та, значи през 2024-та. Добре. Ако имаш гадже преди това... Правилно ли е? Не знам. 2000... Затруднявате ми да изкарвате... Така е, точно така е. Само шестици, две петици, не разбираш ли? Да, така е. Да. Добре, значи 2023, ако имаш гадже, какво правим? Не знам, едва ли ще се случи. Добре. Искаш ли да се обзаложим по нещо? Не, Защо? защото не знам. Не си сигурна в себе си? Да. Добре. Приемаме тогава.